Здравейте, сега ще ви представя ни нови карти на Playing Cards. Знакът на картите е един мотор. Тук пише мотор, брат. Тук са представени Асо Пико, Асо Купо, Асо Спато и Асо Кайро. Номера на картите е 976. Пластик карт. Отдолу пак пише номера на картите. Отгоре е ето пак номера. Отстрани ето от другата страна и отзад как са картите. Да спомена, че тези карти не се отварят и отзад и отпред, а само отпред, което ми много харесва на мен лично. Ето как пристигат. Отгоре са двата жокера. Много са интересни. След джокерите е едно календарче на 2011 година, но въпреки че сме 2012, след това Асото Пико, много хубаво. После ето сега ще ви покажа Поп Купо, Валет Купо и Дама Купо. Ето как са. Много са хубави отпред, отзад също. И да спомена, че картите са по-голями отколко обикновените. Сигурно с много малко, но са по-голями. И това беше клипчето.